Идеята ми е да се включа в дискусията за знанието от гледна точка за това как филиал в Пловдив използва науката и научните проекти, за да подобрява инфраструктурата, да подобрява развитието на преподавателите си, за да може да се подобри качеството на образованието. Само ще вметна следствие на думите на колегата, че и Техническия университет София е част от един европейски клъстер, така наречен Европейски технологичен университет, чрез който ние се опитваме всички технически университети в по чапката на Техническия София, всичките филиали и самия Технически София, да уеднакви учебните програми с 12 университета от Европейския съюз, за да можем да издадем европейска инженерна диплома в областта на техническите науки, в цялата област технически науки. Поради тази причина тече вече няколко години много сериозна промяна на всичките ни учебни програми и учебни планове, за да можем да синхронизираме начинът, по който се обучават всички в Европа. Не означава това ние да станем като тях или те да станат като тях. Да синхронизираме така начинът на обучение, че да бъдем достатъчно гъвкави, да може студентите да избират всеки семестър, всеки предмет, къде да провеждат своето обучение. От гледна точка на това, че студентите трябва да се допират, да се докосват по време на обучението си до практически съвременна техника и за да бъдат готови за бъдещето си, за бизнеса, да бъдат готови за бъдеща евентуално научна кариера или да бъдат конвертируеми в цяла Европа, ние трябва да се постараем да намерим наистина най-новото техническо оборудване. То обаче нито е просто за създаване, нито е ефтино. Поради тази причина не можем да го направим по най-простия начин и избираме два модела. Единият е в съответствие с работата на бизнеса, да се договаряме с тях съвместно да изграждаме лабораторията, което е на лице в Техническия университет и съдействието на Тракия економическа зона и съдействие на някои фирми директно в развитието. Другия канал, който сме избрали, е развитието на научната инфраструктура, тъй като тя после е в достъп до първо преподавателите, после докторантите, после магистрите, после бакалаврите и така до всички постепенно стига. Във връзка с това имаме удоволствието да се похвалим, че през изминалата година приключи успешно един 5-годишен етап от проект, финансиран от Наукообразование за интелигентен растеж, Център за компетентност за интелигентни мехатронни, еко и енергоспестяващи технологии. В рамките на този проект филиала в Пловдив имаше удоволствието да получи около 9 милиона и половина, от които 75% беше цел да се включат в инфраструктура, техника и дълготрайни нематериални активи, съпътстващи тази техника, консумативи, софтуер и така нататък. Съдействието на тези пари по тази програма, освен че обновихме някои от учебните си корпуси, обновихме някои от учебните зали и лаборатории, най-важното, изградихме ново технологично оборудване в най-различни насоки, в насоките за автономните летателни апарати, в насоките за роботиката, в насоките за интелигентния транспорт, който е важен в момента и за България, и за община Пловдив. Целта ни е да направим научни изследвания, да обучим студентите бъдеще те да правят такива научни изследвания със своите знания, че да имаме възможността да направим един плавен преход към евентуално интелигентния град на бъдещето. Започвайки най-вече от специализирания транспорт, градския транспорт, велосипеди, електрически превозни средства, като достигнем до целия пътен трафик, опитвайки се да влияем на управлението на трафика централно за града. Друга насока е в роботизираните автономни автомобили, които подпомагат справянето с бедствия и аварии, където е опасно да се пуснат хора, се пускат роботи. Други насоки са в изследването на самите автомобили, начинът, по който те замърсяват, ефективността на работа на тяхните двигатели, тъй като замърсяването не винаги е функция на двигателя според фабричните му параметри, според начина, по който той се употребява. Тоест, един и същ двигател може да има различно лоши параметри, в зависимост от това дали се употребява коректно или не.
Също така, освен този проект, имаме удоволствието да участваме заедно с Техническия София и в проект за развиване на научния потенциал на преподавателите, чрез който се опитваме да подобрим международната представяемост на Техническия университет и на филиала в Пловдив и разпознаваемостта му в международните бази данни, международните начини за оценка на качеството на обучение. За да бъдем готови да бъдем оценявани не само от Национална агенция за акредитация, но да бъдем оценявани от цяла Европа. Тъй като, бидейки част от консорциум на европейски университети, ние ще трябва взаимно да бъдем оценявани, защото дипломата, която получи един студент, преминал през няколко европейски университети, не може да бъде оценена от една национална агенция. В рамките на този проект се опитваме отново да разширяваме изследванията и да подобряваме инфраструктурата, с която правим изследванията. Там една специфична цел, която сме си поставили, отново е интелигентния град, но тук се опитваме и да направим инфраструктура, чрез която можем да изследваме не техниката и автомобилите, а водачите, тяхното здраве, тяхния модел на поведение и влиянието на модела на поведението и евентуалните качествени и количествени параметри на тяхното здраве върху целият трафик и върху взаимното влияние между автомобилите. Същевременно, за да гарантираме качеството на обучението, разширяваме финансирането със собствени средства, изграждайки и стартирайки изцяло нов тип вътрешни проекти, които са изцяло инфраструктурни. Чрез тях се опитваме да вложим пари в подобряване на информационната свързаност, подобряване на достъпа до интернет във всяка точка на университета и около него, за да могат студентите да се възползват от бъдещия умен университет, както колегата каза, че УХТ е първи в Южна България. Да, защото ние като филиал на ТЕО София се водим в София. Ние в Пловдив го нямаме реализирано независимо, реализирано ние през ТЕО София. Работещата система е студент, е софийска, имплементирана в Пловдив като филиал. Не можем да бъдем разделени, защото за държавата сме едно цяло. Затова се опитваме да подобрим инфраструктурата, както много се стараем да изградим голям брой зали, учебни, които да бъдат за телеконферентна връзка с преподаватели от чужбина. Някой път се опитваме да каним най-добри преподаватели, но те не могат физически да присъстват. А така може да изградим връзка в реално време между преподаватели и студенти и да си позволим да провеждаме сесии на обучение, в които участват хора от цял свят, включително и от другия край на света, Китай, които са в някои отношения технологичен лидер. И мисля, че с това изчерпах това, което исках да ви кажа. Може би имам още много неща за казване, но ще оставя нарочно отворен на вратата да има бъдещи дискусии. И да благодаря на поканата, за поканата на БТА и се надявам, че ще имаме възможност да продължим съвместната си работа и дискусиите с колегите от фирмите и от другите университети ще се задълбочи. Благодаря.